Немският тюнер Алпина и тази година докара в Женева свои доработки на BMW. Шестцилиндровият редови 3-литров бензинов двигател на купето B4S Biturbo е с увеличена до 440 конски сили мощност и 660 ньютон метра максимален въртящ момент. Скоростната кутия, подготвена от ZF Switchtronic, е 8-степенна. Задвижването е пълноприводно. Времето за ускоряване от 0 до 100 км е сведено на 3,9 секунди, а максималната скорост на движение е 303 км в час при среден разход на гориво 8,3 на 100.